Здравейте, приятели! Тавче Гравче! Македонски специалитет, много обичан и в Сърбия. Като ще ви покажа в днешния епизод варианта, който научих за първи път и опитах в Лесковац. Столицата на скарата. Боб, понякога пушено месо, лук, чесън, пипер и вегета. Това са съставките, с които започвам. Боба. Трябва да се накисне от вечерта най-добре, за да може да набъбне, по-хубаво да се свари. Първата вода изхвърляте, Слагате го да умекне и когато вече имате готов боб, започваме по същество. Боба се пече в глинен съд. Защо се казва тавче гравче Граф в македонския диалект е боб. А тава тавче. Галено. За гювече става дума. Оригинално. Ето го тук. В него запичаме яденето. В Сърбия този специалитет го слагат на скарата, докато пекат месата. Отстрани седи и се топли и повечето хора се взимат вкусна плескавица с боб. По същество трябва да нарежем кромит лук, малко чесън и бекон. Много е богата балканската кухня. Това ясти е много оригинално и много вкусно. И показва колко много варианти могат да се направят с един обикновен боб. Сечкаме лука, както казват местните. И загрява малко мазнина. Сега, преди да продължа, нещо важно. Когато яденето е готово, преди да се запече, то се полива с смес от олио и червен пипер. И за да има повече вкус, е хубаво пипера да престои поне един-два дена. Затова започвам сега направата на тази комбинация. Сега за една порция, т.е. за две порции, колкото ще направя, 4 супени лъжици олио и 2 чайни лъжички червен пипер. На практика, червения пипер няма да се пържи с боба, а ще се запича. Хубав балкански пипер, да не кажем български. И разбърквам. Това е любим похват и в Сърби, и в Македония. На много яденета накрая да слагат тази комбинация и така да ги пекат във фурната. Майстор Даци, ресторант Котилото, номер едно за сръбска кухня. Той ме научил на това и винаги с добро го споменавам ще му пратя линк да ме гледа. Продължавам. Една скилитка чесън, нарязваме на дребно и всичко това в тигана с малко олио. Съвсем малко, колкото да не залепнат продуктите е олиото. Първо бекона. В рамките на една-две минути запържвам всичко и заливам с една чаша от водата на боба. И сега трябва да сложа и самия боб. Така като го смеся с останалите съставки, изчаквам няколко минути да поври, да омекне лука, да се смесят ароматите и подправям. Нане! Джоджен разбира се. Това е едната подправка задължителна. И магданос. Майданос. Яденето не е червено, вече знаете защо, защото имаме пипер с олио, с които поливам ястието накрая и запичам. Домати не се слагат, както в повечето български рецепти за боб. Но сушени пиперки може да се сложат и да врят. Малко сол и любимата на повечето хора на Балканите – вегетица. Така наречената зеленчукова универсална подправка, да припомня, Вегета е търговска марка, запазена марка. Измислили се е в Харватия. Пащарнак, морков, сушено, целина. На етикета пише. Много зеленчуци. Мнозина не я обичат заради гутамата. Притесняват се да ядат. Може да намерите такава вегета и без гутамата, ако това е вашето притеснение. Но това е емблемата на повечето ястия в сръбската кухня и често в македонската. Още в страните от бивша Югославия вегетата се наложи като основна поправка за повечето готвени яденета. И не само. Виждал съм са майстори, които и в плескавицата слагат по-малко вегета и става много вкусно. Можете ли да се въздържите от тази подправка, да ползвате бульон, каквото решите. Рецептата е от лесковец, така както е знам от покойния майстор Миро. Ека му пръст. Интересното в яденето е, че накрая се слага още чесън и така се запича. Затова сега нарязвам още една-две скилитки. Хайде да са две. На по-едри парченца. За да съм готов за финала. Пролетно време с пресен чесън се поръсва яденето. Толкова. На боба му трябва кратко, защото целта е да се довърши готвенето в гювечетата. Глинените съдове. Ммм той така е готово. Обаче финалът е много по-различен, когато изпече ястието. Пушеното месо винаги дава много на всяко ядене. Стига човек да не е вегетарианец. Малко чесън. Така обърквам. Иго, червения пипер с солиото. Обърквам хубаво, защото е нормално червения пипер да потъне. Няколко лъжички ще е достатъчно. Ето така. Е, вижте сега каква картинка се получава, какъв аромат. Джоджен и магданос! Прясно ли е в сушено състояние, с каквото разполагате? Аз имам в сушено състояние в момента и от двете съставки. Има критикари, които казват не само пресни подправки се слагат, това не е вярно. Всеки напреднал кулинар знае, че сушената съставка има един вкус, прясната друг. Аз в случай предпочитам тези. Така разпределям боба в гювечетата. И поръсвам с нарязания на дребно чесен. Задължително е да се полее с сместа от червен пипер и олио. И отново добавям подправките. Магданоз и Джоджен. По принцип, качественото гювече не би трябвало да се пръсне, ако се сложи в топла фурна, До 180 градуса загрята. Защото в момента то е горещо. Затопли се достатъчно. Както се казва, темперирано е. Обаче, за всеки случай. Може да загреете фурната до 120-130 градуса, за да не пръснем керамиката. И чакате, като повишавате температурата, за около 25-30 минути да се запече. Развиват се ароматите по невероятен начин. Не случайно има дупчица на капака, за да излиза парата, да не става налягане и да се пръснат гювечетата. Така че затоплена до 120-30 градуса фурна, слагаме двете гювечета. И печем около 30 минути, като увеличаваме температурата до 180 градуса. Това е тавче-гравче в домашни условия по сръбската рецепта от Лесковац. Това е, приятели, яденето, което всеки на Балканите ще обикне с българския паспорт Чушка от шопския район на Панчарево, отгледана в моята градина. Яденето се сервира в подложка чиния, както се казва, и така се консумира. Проява на лошку се да ядеш от биваджет, въпреки че сигурен съм, си, че всичко дома го правиме, но си има и някакъв етикет. Защото идеята е, има печено месо на скара слагаш си го, си от боба и си хапваш. Но може да не се цапва още на Криза е. Енергията е скъпа и не трябва да хапчим излишно топлата вода. Вълшебно е. Повече харесвам варианта с бекон. Защото на повечето места тарче-гравче е по-сонядане. С осушената чушка пак са същите на родии. да има. Джоджа, най-важното. Така че поздрав за всички в Македония, за това прекрасно ядене, както и в Сърбия, откъдето научих техния вариант на рецептата. Благодаря за вниманието. Имаме много балкански посути, които да споделим с аудиторията по широкия свят и всички, които са членове на YouTube. Довиждане! Ариведерчи!